В Марково сме. Да, точно така, на 15 минути от Пловдив. Тук е страхотно, за да си отгледате децата. Всички млади семейства го предпочитат. Защо? Защото съчетавате лукса на природата с удобствата на града. Имаме къщи за продан. АК-15 скоро. 242 квадратни метра РЗП. 500 квадратни метра двор. И ето вижте, ето тази гледка може да бъде ваша. Модерен екстериор, голями прозорци за естествена светлина, качествено строителство, немска дограма. Най-важното, без такса поддръжка. И не само това, нямате комисионна от нас. Гледката, погледнете зад мен. Това е Стара планина, а в подножието и е Пловдив. Напред са Родопите. Само 4 къщи останаха за продан, така че побързайте.